Здравейте, хора! Ще ви науча как да правите слайм от брашно. Това е слаймът. Ще ви трябват такъв някакъв сапун. Ето такъв сапун. Ето. Веро фери. Чакай, Мари. Много бързаш. Бързам, бързам. Ей такова фери. И сега ще ви покажа как се брашното. Брашно. С каквото и брашно го направите, с такова. Нека да започваме. Малко ще се отцапате. Добре. Не това изцапаме. Хора, в момента тя ще слага брашно. Давай, айде. Още маничко. Стига толкова. Сега слагаме от сапуна. Ето тази. Още ати. Още сапун. Ма не чак толкова наклонено. Оф, ади. Ти не можеш да сложиш един сапун. И веро. Верото. Стига толкова. И бъркате. Без да разбъркате, само едно бъркане то ви става. То се сгъстява. Да, ако искате, може да се сложите и боичка. Да. Но ние нямаме. Да. Моите са в училище и не става и такова. Малко е лепкаво. Трябва да се сложи още малко брашно. Брашненце. Да, брашно. Стига толкова! И бъркате. Така. Ето това е такава смес, трябва да се получи. Трябва да се случи някаква смес като тесто. Ама не е тесто. Да. Като нещо. Ади, още брашно. Още брашно. Да. Стига толкова. И взимате го. Нещо като и това трябва да се. Чакай, ади сега първо ще покажа как се прави. Ма, първо трябва да се поиграете с него и тогава да го разтегнете. Малко ще ви стане. От началото малко ще ви се къса. Да. Обаче после ще ви се получи. И малко ще цапа, разбира се, от началото. Ама, да. после вече няма сигурно да цапа. Да. Ето този слайм, току-що го направихме. И ще ви стане ето това. Малко се къса. Дай, ари, ати, дай. Дай го да си оправя ръка. Да ги смесиме. Смесахме ги. Смеска направихме. Мен, че малко ми лепкат. Дай да сложа още брашно. Не трябва. И ето това се получава. Само де трябва малко да се поиграете. Да. И ето, разтяга се. Само дето много малко се къса. Да. Абонирайте се за нейния канал. И нейния канал, тя се казва Андрея Мартинова, аз се казвам Симона Димитрова. Аз се пиша Андрея Мартинова на български и можете да се абонирате. Ако искате, ако ви е харесало видеото, може да дадете палец нагоре. Ако да напишете за моя профил, напишете Симона гимнастика на английски. Първия клип натискате и влизате там. И влизате в профила им, гледате клипа, влизате профила ми и ще видите всичко, което съм правила. Моля ви, абонирайте се, направете всичко нужно. Ето тук може да се абонирате. Ако имате ви профил в YouTube, към бутончето, пишете в коментарите, ние ще се абонираме и на вас. Ще се абонираме за вас. И до някой друг път. Чао!